Родителите на свети Климент, Фавст и Матидия, били от царски произход, сродници на римския император Тиберий. Живели през първи век, били езичници, но благородни. Климент имал двама братя. Семейството преживяло голямо нещастие. За да запази семейната чест, Матидия отпътувала с кораб за Атина, заедно с двамата си сина. Климент и баща му останали в Рим. В морето се разразила силна буря. Корабът бил разбит. Вълните изхвърлили Матидия на непознат остров. Добри хора я прибрали. Двамата братя също се спасили, но като излезли на суша, разбойници ги пленили и ги продали като роби. Братята попаднали на добра християнка, която се грижала за тях и ги възпитала в християнската вяра. Кръстили се и последвали апостол Петър. А Климент в Рим изучил философските науки, но постоянно скърбял за майка си и за братята си. Тогава до него стигнало Христовото учение и разбрал, че Христос Бог слязал на земята и обещал вечен живот на хората. Отишъл в град Александрия и се запознал с апостол Варнава. Чрез него се просветил във вярата и се кръстил. Намерил след 20 години раздяла двамата си братя и майка си. Радостта на цялото семейство била голяма. Те преживели големи страдания, изгубили много земни блага, но намерили вярата в Христос, която дава най-голямото духовно богатство. Апостол Петър поставил Климент за епископ на град Рим. Тогава се усилило гонението срещу християните. Управителят на града Мамертин, като разбрал, че епископ Климент обръща много езичници към вярата, го изправил на съд. Осъдили го на изгнание в едно пустинно място на остров Крим, близо до град Севастопол. Там имало заточени 2000 християни. Всички били задължени да работят тежък труд, дялали камъни. Свети Климент ги ободрявал. Той стигнал до святост. По неговите молитви ставали чудеса. Заради проповядването на Христовото учение бил осъден на смърт. Вързали котва на шията му и го хвърлили в Черно море. Вълните обаче изнесли мощите му на брега. През 9 век светите братя Кирил и Методи по чуден начин открили мощите му и ги отнесли в Рим. Те били поставени в древната църква Свети Климент. По-късно в същата църква е погребан и славянският просветител Свети Кирил.